да си замине, все се срещаме с него. А сега не идва. Де го? Ще отида до дома му, за да видя, що го няма. Ей! Къде си, стар Годино? Тук съм, но под карантина. Още някакви 8 дена и ти давам моята смена. Ама първи вече стана! Айде бърже да те няма! Ще ме хване резеито. Амай, платено пит. Ти защо не си с маска? И каква е тая каска? На главата дето имаш. Как така ще ми взимаш моята царствена корона? Вярвай, ще ти спукат гьона. Ако те им се представиш, маската да не забравиш. Чакай, нищо не разбирам. Аз дойдох и що намирам? Хора в смъртен страх стаени, вместо румени засмени, бледи да чурлига вкъщи, пред таблетите се мръщят. Възрастните изтрещели, не излизали с недели. Какафония голяма. Трябва с тебе тука двама да оправим тази каша. Хич не искам да те плаша. Вдигнал съм ръце отдавна. Ти дано да си пославна и успееш да се пребори. Границите да отвориш, хората навън да щъкат, бизнесите пак да бъкат. От работници и клиенти, болници без пациенти, учениците в школото, да навърнеш тук доброто. Ужас някакъв. Как може? Да помолим дядо Боже, всичко бърже да оправи, зло дано да ни забрави, страх от тука да отлитва, с мене отправи молитва.